Maki. Кофермани. Как са се наредили? Маци! Вчера Никол приготви тук едни мафинчета за рождения ден на нейната приятелка Милица. Тази вечер ще ги подари. Разбира се, има си подарък. Това е просто като допълнение. Сега ще махна и капака, за да ви ги покажа. Като минитирам Исуса и отгоре това е поръска от какао. Много са вкусни. Ние вече ги дегустирахме и ни харесаха. Както казах и на Никол, оценката им беше 9 от 10 заради какаото, защото ми се искаше отгоре да са шоколадови пръчици или настърган шоколад, или от тези захарните също. Щеше да е много готино, или капки. Но и така са много вкусни. Малко Никол ми блади за косата. Сега вече трябва да отида даже да я измия. И дано да ме е хванало навсякъде. Ще видим. Това е първи път, когато тя ме бладисва. Иначе тя сама се бладисвала вече два пъти. Ще видим как и на моята излязла. Само с една боя беше този път, защото толкова имах в къщи. Не знам дали успя да ми стигне за навсякъде. Колкото толкова. В деня след като излязох от болницата, отново имахме пратка за Никче и отново Силвия Христова беше изпратила играчки за Ники. Това е камионче, което е с две малки коли. Те се пускат като писта се разглабя. Той доста си игра с тях. Това първия ден може би най-много му хареса караокето, което има песнички. Имате мелодики без текста, без да се пее. Има и с текст. Това камионче също. Тя сега му го прати. Този мотор. Имаше дори комплект такъв, който е да се маскирате като полицай, като бронежилетка, палка, автомат, каска, различни такива нещица. Тук от количките също. Абе отново Никче с нови придобивки. Ето и този само. Много са забавни. Тези пък бяха като сфера направени. Така си пристигнаха сглобени. Понеже видях, че няма да се справя да ги сглобя, реших да не го опитам, но пък моя мъж прецени, че ще може да го сглоби след като го е развалил. Да, но не. Нито той, нито аз успяхме и сега така си остана на частите. Ще видим как ще го сглобим. А, и още нещо тя беше пуснала сега. Ето тези, които са мехурчета, но нямаме течност. И понеже така и така Ники днес реши да се вози с колелото до Свищов. Там има отворени левчета, днес е неделя. Намерила е, взела е течност и когато се прибере след малко, започваме да правим балончета. Най-вероятно това ще ни е и целият ден занимание. Аз си измих боята от косата, направих си една люлякова маска на лицето, за да се освежа. И изпих си и кафето, общо взето. Добре върви деня. Хубаво е да си вкъщи и
да се чувстваш сравнително добре. Вижда ли се тук? Ето така ми излезе цвета. Като за първи път, че ме боядиса, съм много-много доволна. Ай, спестихме пари от фризьор. По-друго е, чувствам се по-освежена. Между другото, вчера ми хрумна да хвана ножицата и просто малко да си намаля от косата. Не съм я изравнила добре, ще трябва още да видя, да я намокри, хубаво да изравня, за да мога да я пострижа и да е еднаква от двете страни. Но пък пак ми харесва, че се освежи и без това е дълга се не я реши и тя се офитилосва някаква, стои много неприятна. Но така е добре. Щях да разкажа две забавни истории от болницата, но всъщност може би по-скоро причината да си покажа цвета на косата. И между другото, за пръв път сега, когато от спешното ме приеха, нали, за пръв път ми направиха и COVID тест. Считайте, мина и замина пандемията, хората забравиха. Аз те първа за пръв път си правих такъв тест. Това с клечките в носа. Защото от спешно, докато ме оставиха в болницата, трябва при приема, нали, да ти направят тест. И аз дори казвам на сестрата, за пръв път ще ми правят COVID тест. И тя вика, ами да, те някой път в спешното още го правят, някой път тук при нас. Викам, не, нямам предвид, нали, че не са ми направили в спешното, ами тук. Викам, изобщо за тези години никога не си бях правила и не са ми правили, така че не беше особено приятно, но да кажем, че не е чак толкова страшно. Та исках да разкажа нещо друго. Едната вечер, когато съм си в стаята, в болницата, под мен имаше също такава една тераска. Тези, които са гледали влога от болницата, може би са видяли. И един човек говореше с жена си по телефона. Тя се беше включила. Може би в началото, докато обърна внимание, може би час и половина, те вече си говореха. Аз си четях книга вътре, но чувам, нали, че говорят, защото той е пуснал и на високо говорител. А после се оказа, че тя си се е пуснала и лайф. Едва ли не. Малко като наистина лайф включване. След час и половина викам, чакай да видя какво толкова се джумоли, какво толкова се говори. Когато надникнах, вече видях, че тя върви с градината и показва разни сакси, разни треволяции, джумоли нещо там, дудне за някакви кофи, дудне, че нещо майка му, някакви цветя и била скрила ли, сложила някъде. Близо сигурно 2 часа и нещо не спираше да му пили на главата. Той от време на време просто го виждам как се е облегнал, нали, на терасата, телефона облегнал до него и въобще не гледаше какво всъщност тя върви и му показва. А само, например, облегнал се така напред и си стои. И си гледа. Пуши си цигари. И си представям колко досадни можем да бъдем жените просто. Значи човека е в болница и вместо да си почива, тя му се обадила и му показва градини, инструменти, дрелката къде е, това къде е, онова къде е. И това беше повече от 2 часа, буквално пълен кошмар. Той затова и от време на време просто, нали, ту се обърнал, уж гледа към телефона, ту така си седи и си пуши. Тя си нарежда, тя си пили. Та ми стана много смешно. Видя се в един от кадрите, където си записвах как той си седеше и телефона до него. Другото, което беше в последната сутрин, точно когато да ме изпишат, беше 7:20 и решавам да сляза на първия етаж. Има автомат за кафе, да си взема едно кафе. Но когато стигате долу на изхода, има заключена врата. Отвътре може да излезете, но след това за навътре трябва да ви пуснат от пропуска на регистратурата. Има човек, който ви отваря. А автоматите са вече от другата страна. И аз някакво отивам там до вратата сутринта.
И заставам, обаче съм точно като някакъв супер извънземно буторок, не знам, винаги неадекватна. Заставам така до вратата и гледам в дясно, където е прозорчето, нали, на пропуска, където през деня има на регистратурата жена, която примерно ще ви приеме, изпише, може да получите информация или да ви пусне. Поглеждам, нали, натам и стоя така и виждам, че няма никой. Си викам, ми те може още да не са дошли на работа. И започвам да разсъждавам. Ами сега, ако изляза, кой ще ми отвори обратно, като си взема кафето, ако няма кой да ме пусне? Може би персонала си имат някакви чипове или си влизат. Може би ще трябва да чакам някой да дойде на работа, за да вляза. И всички тия простоти, така седа и гледам тъпо. До стъклото. Сигурно 2 минути. Викам майната му. Отварям, излизам, взимам си кафе и ако не мога, нали, да си вляза, просто ще изчакам някой да дойде от някъде. Ще си седна отвън на пейките и ще си пия кафето. В момента, в който, нали, отварям вече вратата и виждам, че огледално на пропуска, който е в дясно, където цял ден има човек, отляво също от срещната страна, има абсолютно същия идентичен пропуск, прозорчета, където стои дежурен човек, охрана може би, който явно е там нощен. Но аз не знам как, въпреки че много пъти минавах оттам и преди това съм ходила и съм приела, че сякаш едва ли там няма прозорчета, не съм ги видяла. За мен там имаше стена и някакви столове, където можеш да седнеш да изчакаш. И в момента, в който си отворих вратата и виждам в ляво, че има прозорчета и виждам как охраната стои човека така, подпрял се и той и просто седи и гледа и чака. Това 2 минути. Мале, мале. Голяма излагация. Викам си, какво ли си помисли, че съм някоя охлювна, бавна. Другия вариант е да помисля, че съм излязла долу на първи етаж от психиатричното отделение и да си е решил, че просто съм си изкукала. Та излязох, взех си кафе от автомата, цък, обръщам се кръгом, отидох си до вратата, човека си натисна, аз си отвори, нали, влязох и така. Винаги някаква излагация с мене. Вечно не разбрала, вечно нещо да объркам. Но пък иначе ще ни е скучно. А така винаги е забавно покрай мен. Деня. Снощи си качих видеото седмично меню в детската градина. Е да ви кажа, сега тази сутрин като ставам и гледам коментарите, ами пак ми е трил коментари. Или ги скрива от мен, не знам. Защо така се случва, нямам идея. Знаете, че по принцип имам малко коментари, винаги се радвам на всяко едно коментарче и никога не махам, а то непрекъснато или някой ще изтрие, или ще махне. Какво се случва, нямам идея. Ето, сега стои само този от родинка и аз съм ми отговорила, а имаше още 3 коментара, които си писахме. Странна работа. Нещо се ме цензурират и ми махат и ми трият, някой път пък от лайковете ми махат. И без това са малко коментари и малко лайкове, ми те пък ми ги урязват. Какво толкова прати в този YouTube, не знам. Ето сега ще видите тук вече на известията. Ето ги и коментарите. Габриела Димитрова, коментар. Аз си отговорих, тя ми писа. Ето 3 коментара, които след това ги няма, така когато натисна. Скрити. Защо?
Хич не им разбирам и на тия правилата. До детската градина на Штурчо има една вишна. Аз не обичам вишните, защото са ми много кисели и стипчиви. Иначе ако беше череша, щях да си откъсна. Затова пък нагоре след детската в ВИК имат голяма хубава череша. А, ние сме се запътили към детската градина. Не съм ходила от седмица и половина. Хайде. Пълно е с комари. Уж са пръскали. Мисля, че вече в белинските групи имаше публикации за два пъти поне, че е пръскано. Не знам на коя дата, в колко часа беше единия път. Имаше, че ще пръскат. След това, след една-две седмици пак. Пак уж са пръскали, обаче е пълно. Пълно е. Вкъщи дори на тераста не може да излезем. Веднага те нападат да те хапят. И сега, докато вървим, е пълно. Даже сега, докато снимам, ме нападна комар. Къж бе! Дойдохме на детска градина, обаче понеже му стана много шумно на Ники, излязохме вън на люлката, но тук ще ни изядат комарите. Пълно е. Никога не е имало толкова много до сега. Хем, колко пъти сме излизали и сме стояли на люлките и на двора. Буквално са по нас, кацат навсякъде и ни хапят и изобщо няма да остана още 5 минутки да го полюлея. Ще си влезем вътре, ако издържи, издържи, ако не, ще си тръгваме. Просто кошмарно е. Не знам с какво пръскат за тия комари, но е пълно навсякъде и не може да се стои. Може би им ги пръскат с Рексона. Днес отново Ники отваря пратка. Никче, вълнуваш ли се? Ела да видим какво има в кашона. Ела. Той не знае, че е за него. Изненадата. Виж колко огромен кашон. Аз също бях изненадана. Вау! Ами аз мисля, че ти си имаш занимания за следващия един месец, Никче. Хайде да занесем кашона в хола. Много, много благодаря на Евгения, която ми изпрати тези играчки за Штурчо. Тя ми беше писала в месенджер, къде да му изпрати нещата. Не знам, той просто днеска... И защо няма да обърнем внимание на нищо друго. Страшно много неща. Има и дрешки, Ник, че сега ще извадим да разгледаме всичко. И аз дори отивам да взема пратката сега, когато получих SMS-а. И си викам, ще взема играчките, ще мина през сладкарницата да им взема нещо за закуска на децата. Въобще не можах да се отбия, кашон е огромен. Ще отида допълнително, сега ще изляза. Какво има тук? Пъзъл ли е, Лили? Я да видим. Тук трябва да строим неща. Не ти си отворил кутията обратно. Нищо. Ами днеска много занимания и игри. Харесват ли ти, Никче? Върнах се да взема закуска за децата от сладкарницата, защото ми е най-близо. Да не повярват, аз не съм си купила нищо. Много се ентусиазирах, че съм свалила няколко килограма. Но то беше сега около болницата, около това, че бях болна, лошо ми беше, все ми се гадеше и нищо не можех да приемам. То оттам съм ги свалила, не че нали е било нарочно. Вчера при ендокринолога ме измери, бях 75 кг. И дори като свалим дрехи, обувки и такива неща, може да се каже, че сигурно съм и 74. Та аз нищо не си взех, може би по-късно ще си препека няколко филийки и домаче. Така, за Никол съм избрала едно реване.
И парче пица. Това е нейната. Той е закуска обяд вече, защото мисля, че е към 11. Малчо, бутербаничка с сирене. Той много ги обича. И една торта в чашка, розова. Ето, това пък е неговото. Това са им закусчиците. Аз за сега съм само на едно кафе. На обяд ще си препека филийки. Пих и пробиотик. Ники, играеш ли си? Той вече стана разноглед от толкова нови играчки. Да не повярвате, стигнах до момента най-после да си сложа малко спирала, малко сенки на очите и изобщо малко да се почувствам повече като човек. Просто като се сетя, даже за миналата седмица, когато от спешното дойдоха да ме вземат, на какво приличах, не знам, тия хора трябва сигурно куршум да им леят наистина. То без вежди, то ми се спустила косата, 3 дни само лежала. Само ми се гади, само спя. Ужас. Но да минем на нещо по-приятно. Тая сутрин пропуснахме детската, защото беше мрачно и облачно. И нямаше как, ако отидем и той не иска да стои вътре. Навън е непоносимо от комари и ужасно време. Но настроението ни се оправи супер, след като получихме пратка. Отново да благодаря на Евгения, която прати играчките за Штурчо. Той сега абсолютно тотално нищо друго не го интересува. Всичко е разхвърлено, всичко разглежда. На ъгълчетато играе с едни неща, то отива на другия ъгъл и така сменя позициите. Докато обърне внимание на всички игри, ще правим после и балончета. Имаме смес. Исках да се похваля, тя ми изпратила и няколко маски. Знае, че съм фен. Мисля утре да си направя първо тази, която е с розова глина. И пише, че успокоява раздразнения, нежно почиства. Малко са ми сетни буквите, което е индикация, че ще трябва да ходя, може би другата седмица и на очен лекар. Тъй като преди 5 години мисля, че последно бях, когато си правих тези очила. И най-вероятно ще трябва да ги сменявам, защото вече не довиждам с тях. Много са ми ситни буквичките отзад, за да прочета. Но поне мога да видя, че е с розова глина, хибискус, мисля, че има слива някаква. И това е. После ще си направя тази. Тази е пилинг маска. На Евелин Козметик с вечките. И накрая ще се оставя Гарние хидратираща и ревитализираща маска. Тези са много приятни. Много благодаря отново. Освен играчките имаше и дрешки, обувки. Абсолютно всичко ще ми влезе в употреба. И така, нещо, което беше днес много приятно като преживяване. Друго какво? Успях вчера да отида до библиотеката да си сменя книгите. Бях си взела последния път, знаете, дневници и делници, Татяна Лолова, която малко на тъгъдък прочетох накрая, защото докато бях болна, не ми оставаше време, а пък и желание да чета. И когато бях в болницата и идвах в сряда да се изкъпя до нас, взех книгата с мен, тъй като се чувствах вече по-добре, за да мога да я дочита до вчера. Вчера беше 12-ти, беше последния ден да я върна, но успях да се вместя. Другия вариант беше, ако не съм я прочела, да отида и просто да я презапиша. И така. Сега си избрах двечки. Тази е някаква много тъничка. Е... Книгата се разпространява като приложение на вестник 24 часа. Явно от тези, които те слагаха към вестници преди. Мадона Мия. Истинската история на звездата. Нещо като биография на Мадона, но доста кратка. Не знам в тези 64 страници как са вместили биографията и шрифта е ситен. Шрифта е ситен, така че най-вероятно за 2 дни ще я прочета. Ще си я разделя по 30 и няколко страници на ден. Има и снимков материал, има фотографии вътре.
ще е интересна. Макар и според мен да не е нещо пълно, но все пак. Другата книга, която си взех, е биография на Фреди Меркюри от Лора Джаксън. От издателство Сиело е книгата. Цената е 16 лева. Аз съм чела вече една биография на Фреди Меркюри, дори я имах. Тя беше много мъничка. Хем беше малък формат книжката, хем много тъничка. Някаква кратка биография, не си спомням вече автора. Тук, като гледам, има явно повече информация. Има и мъничко снимки само на едно място в книгата. И те са черно-бели. Все пак ще ми е интересно. Първо ще прочета тази за Мадонна, защото е много кратка. И след това Фреди Меркюри. За следващия път съм си заплюла, има биография на Джими Хендрикс. Доста добро, така и хубаво издание ми направи впечатление, че е книгата. И дори вчера библиотекарката ми каза, че тъкмо са заредили, са получили книгата на принц Хари, само че нямам интерес към нея и казах, че не, благодаря. Не проявявам интерес към английското градско семейство до степен, че да им чета, нали, биографиите. Предпочитам известни актьори, певци, примерно манекени, хора на изкуството, художници, каквито и да било. Дори преди години, да, в един момент аз съм казвала, много биографии изчетох. И на художници като Сезан, Гоген, Моне, на много джаз музиканти четях биографиите. Дори вкъщи имахме една биография на Рей Чарлз, на Едит Пиаф съм чела, на Чарли Чаплин съм чела биографията, те имаха и тук библиотеката. Има интересни неща. Имат още интересни биографии тук също, които не съм чела и може би ще погледна и тях. Някои обаче не са ми интересни. Имаше на Никола Саркози, Бил Клинтън, на политици. Тези бих ги прескочила, не знам защо, но не са ми интересни неща, свързани с политиката. Иначе дочитам и Омъжа на Забутан. Днес ще я свърша, имам 30-40 страници. И тогава ще започна тази за Мадонна. Да кажа и какво свърших, след като ходих при личната. Не, че някой сигурно го интересува, аз да си споделя. Все пак тук ми е терапия. Терапи подкаст. В събота ходих, нали, тя ми беше пуснала изследвания, минах през лабораторията, взеха ми кръв и урина, излязоха ми резултатите и вчера ги взех. Значи, на Асатия алат, който тя също ми е била пуснала, алата ми е по-висок малко от нормата, референтните стойности са до 44, моето е 77. И понеже след това ги обсъдихме с личния лекар, тя каза, че е възможно от лекарствата, които сега пия, защото миналата седмица и в болницата, нали, системите, антибиотиците, и сега също пия антибиотици. Това по някакъв начин все пак сигурно оказа влияние. Затова си разбрахме, когато свърша да пия всички неща и остана само с моите хормони за менопауза, за щитовидната жлеза. Десетина дена след като съм приключила с другите лекарства, да отида и пак да ми пусне, за да видим дали е влязло в референтните стойности. Иначе останалите неща тук в урина и другите са ми в норма, нормално е, единствено този алат. Те бяха някакви май тези на черния дроб. А както знаете, през черния дроб минава всичко това, което е с лекарствата. Когато пиете, той товари много. Тая вечер ми остана да си спия това второто прахче, монорала. До вечера ще го изпия. Имам за още един ден от тези червените, които са нитроксулин. И още една седмица ми остава от полусет. Пантопразол. Дори не знам честно казано за какво е това, но си ги пия както иде. Успях вчера да мина и при ендокринолога. Той ми пусна за хормоните, ТСХ и останалите там неща. Минах пак през лабораторията, пак ми взеха кръв. Тия дни направо не знам колко кръв и урина съм дала, не е истина. И колко ме набоцкаха.
утре ще си взема резултатите вече от хормоните и с резултатите ще отидат пак при ендокринолога да видим как са, дали са в норма. Докато ми беше лошо и не се чувствах добре и повръщах дори водата, хормоните също няколко сутрини не можех да ги пия. Но пък сега вече последната седмица мисля, че съм си влязла в ритъм с тях, така че може и да съм си в границите, ще видим утре. Той ми пусна направление за невролог. Записах си час за четвъртък в 10 часа, така че ще видим какво ще стане при невролог. Там вече за болките във врата и главоболието. Дано да има резултат, да може да ми помогне. Независимо дали ще трябва да пия някакви лекарства за това или пък някаква физиотерапия, някакви процедури, не знам, рехабилитации, каквото се прави там. Има такова отделение тук, така че може и да ме насочи към нещо подобно, ще видим. Остана ми да си запиша час за мамолог в Свищов. Доктор Лалев ми казаха, че мисля сега до края на тази седмица да се обадя, за да си запазя час за другата седмица, евентуално, за да мога да отида, само ще видим как ще стане логистиката. Трябва да намеря с кой да отида по време на прегледа и пък малко да остане с кака си. И така, като минем през всички тия неща във времето, тук до една-две седмици и на очен ще отида заради диоптрите, които мисля, че са се покачили и вече доста се чувствам така изморено, когато гледам. Изморявам се да гледам примерно към екрана, към монитора на телевизора, когато си гледам някой сериал, към телефона или при четене, или въобще някак си ми мержелее погледа, дори просто е така да гледам. Та най-вероятно ще има някаква промяна и ще трябва да си правя и нови очила. И последно да ви кажа за този влог, за да не се разтягам твърде много. Не, че сигурно вече не стана повече от половин час, но докато бях в болницата, имаме поща. Моя мъж каза, че са идвали от ЦОП, доколкото разбрах, и са донесли тази покана. Щяло да има някакво събитие при тях, нали, в Центъра за обществена подкрепа. Ето така изглежда поканата. Съвсем официално. Център за обществена подкрепа Света Марта, град Белене, покана. Ви кани да присъствате на 15 юни 2023 в четвъртък от 13 часа на дискусия на тема Възможности за подкрепа на деца с увреждания, превенция и интервенция, семейна среда, образователни и социални услуги. Водещи на срещата ще бъдат Димитър Гранчаров и Валерия Симова, психолози от сдружение Малки стъпки, град Плевен. Това е. Ами мисля да отида. Значи това е на 15 в четвъртък от 1. Добре. Така или иначе, ако сме били на детска, ще сме се прибрали, ще сме обядвали. Ще оставя Никче с кака му. И може да отида да видя какво ще кажат. Няма да го взимам най-вероятно, защото той 5-10 минути, ако слуша тая дискусия, ще му мръзне или ще иска да стане да разхвърля разни неща. Или да излизаме и да си тръгваме. Няма да му е много интересно. Въпреки че, нали, то е всъщност темата на дискусията. А не че очаквам нещо, кой знае какво да се каже и да се говори. Предполагам, че ще са обичайните бла-бла-бла-бла-бла. Как, нали, на теория имаме всичко, имаме специалисти, имаме база, има пари, има това, има онова, има подкрепа. Пък на практика не е точно така, малко се разминават нещата. Но ще отидем да чуем. Ако има възможност, и не е проблем, може да снимам нещо от тази среща. А ако не може, после просто ще разкажа, нали, какво е обсъждано и какво е казано. Макар че нищо, аз не очаквам нищо ново да кажат или нещо, дето не съм го чувала вече или чела или така нататък. Все пак ще видим. Това между другото ЦОП е там, където есента исках да запиша Ещурчо, да ходим да посещаваме и да имаме още нещо през седмицата като занимание.
защото вече съм казвала, в Цесари ни останаха само две ходения. Едно при рехабилитаторката и едно при ерготерапевт и арт-терапевт. Нали, с две жени едно занимание, така че две ходения, затова исках да му включа още нещо в някои от другите три дни, които са свободни след обедите, да ходим там, но ни отказаха, тъй като щял да се дублира с услугите на ЦСРИ или да ходили, или да сме ходили да се записваме на детска градина, ни пратиха и ни отказаха. Та ще видим сега какво ще стане. Може пък да решат да ни приемат и да ходи и там, което ще е добре дошло, защото Цесари вече няма логопед, поне ако има, не се занимава с никче. Психолог нямат. Общо взето би му било от полза да има още някакви, нали, след като има това място и хора, ако имат специалисти, защо не? Ще видим, ще кажа какво е станало, разбира се. Другото, което е, утре може да, да идем в читалището, ще има от 5:30 концерт със свободен вход на школата, която е към читалището. Мисля, че е по пиано и още нещо, някакъв друг инструмент беше. В 5:30 казах да и може с Никче да отидем малко да се позабавляваме и да разнообразим културния афиш, не само да обикалям по лекари сега. Ами това е за днешното видео. Отново много, много, много благодаря на Силвия Христова, която прати играчки на Никче, и на Евгения, която също изпрати голям кашон и голяма радост днес. До следващото видео, влог или каквото дойде от нас. Чао, чао!